Здравейте, приятели! Днес в Изворче ще говорим за Лазаров ден и Цветница. Тези празници са с подвижни дати и тази година се падат на 4 и 5 април. Лазаров ден е винаги в събота, а Цветница в неделя. Лазар се вози на златни колца. Низ селото ходи, Богу се моли. Я дай ми Боже, ситен дъждец, руса да руси. Трева да нигне, паун да пасе, паун да пасе, пера да хвърля. Пера да хвърля, моми да берат, моми да берат, моми невести. Моми невести, венци да вият. Лазаруването е пролетен обичай, изпълнен с красота, цветя и песни. В него участват само момичета. Главните обредни ритуали са изпълнени с пеене, танцуване и наричания. Лазарските песни са магически. Те канят пролета и прогонват зимната тъга. Пеят и на всеки член от семейството за здраве и благополучие. Ето защо лазарките са чакани гости във всеки един дом. Даряват ги с яйца, дребни пари и сушени плодове. Яйцето е сиво, но възродили се през пролетта живот.
Лазаре, Лазаре, що по-бързата дойде? Ризата ми на гръсти, сукмана ми на руно. Чехлите ми на кълъп, кован колан на златар. На лазарска тема продължаваме и в рубриката Загадка. Следва да ви припомним въпроса от март и да ви съобщим верния отговор. След това ще видите имената на тримата победители, които ще наградим за верен отговор. Ще отделим време и за новия априлски въпрос. Сега нека се върнем на мартинския въпрос. На Лазаров ден в една къща влезли лазарки. Стопанката искала да им даде яйца, но ако даде по едно яйце на всяко момиче, ще останат три яйца нераздадени. Ако стопанката даде по три яйца на всяка лазарка, три от тях ще останат без яйца. Колко са яйцата и колко са лазарки? Верният отговор на мартинската загадка е 9 яйца и 6 лазарки. Сега нека да видим кои трима от нашите зрители ще получат DVD диск за верен отговор на загадката от месец март. DVD за верен отговор на загадката от месец март 2015 година ще получат Мартин Александров, град Ветово, Лазарина Николова, град Провадия, Анета Попова, град Ивайловград. Честито на наградените! Те заслужено спечелиха и затова ще ги наградим с DVD диск. Сега е време за новата загадка. Представете си, че имате копче за повишено внимание. Завъртете го на максималния показател. Как разбирате родопския израз? С дума отбавено, със роки не направя. Интересно звучи родопския говор. Затова решихме този път загадката да е свързана с него. Отговорите си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 до детско фолклорно предаване Изворче. Може да ми се обадите по телефона. Номерът е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е izvorche@abv.bg. Остава в сила и правилото. Дали те верен отговор? Получават възможност да спечелят диск с народни песни и танци. Продължаваме в празнично настроение. Сега ще говорим за цветница. И не само защото аз имам имен ден тогава. А защото точно след Лазаров ден следва цветница. Празникът цветница има и още няколко народни названия. Разцветница, връбница, куклен ден и момена неделя. Цветница е празник на цветята и на настъпилата пролет. Имен ден празнуват всички семена на цветя. Като ралица, честит имен ден. Благодаря. Празнуват още лилия, роза, маргарита, калина, явор, ясен, цветан, цветанка и много други. Към всички отправяме специален музикален поздрав. Bonjour, bonjour, malheur.
Божур, Божур, малеле, ала Божур, Божур, малеле, в градинка. След Божура, малеле, Божур, Божур, малеле, кит кивие, да китава малеле на момците. Божур, Божур, малеле, кит кивие, да китава малеле на момците. Най-почетеното дърво на Сведница е върбата. Ето откъде идва и другото име на празника – Връбница. Върбовите клонки се освещават със специални молитви в църквата. И след това свещениците ги раздават за здраве на вярващите. И на Цветница лазарските обичаи продължават. Лазаруваните предния ден муми се събират за ритуала комичене. Те пускат в близката река хапки от специален обреден хляб или венчета. На чиято лазарка хапката или венчето излезе най-напред, тя става кумица на лазарската група. Сега ви каним да се потопите в тази муминска идиля. Thank you.
самия край на предаването сме. Това налага да се разделим. Ще го направим в стила на Лазаров ден и Цветница. Играли са куклици Лазаре, по сребърни улици Лазаре, лалета са падали Лазаре, а Евгений ги избирали Лазаре. Така приключваме за днес. Весели празници. От нас довиждане!